И здравейте хора, аз съм XX и днеска имам лоша новина и затова съжалявам, но нямам какво да правим преди това. Това сега, както видите, е Steam и ще видите някакви игрите, които имам и кажете на коя искате да направя поредица. Значи, може да играем, може да направим поредица на Daddy. Не. Може би тук време една много яка игра, Антонет. Трофне, Team Fortress, Super Monday Night Combat, Robocraft. Това дори не знам кога, ще го да бъде. Planet Side 2, тя е много яка игра. Minecraft играем, Iron Snout. Някак си, ако искате се опитаме на Heroes Generals, обаче къде сме компа, на път GTA 5, купена, да, купена, не е физическа. Също можем Geralt, не можем, защото взех пари и купих Uzi Daddy. Може да играем Fishing Planet, малко така да е, но Dota 2, да, може да играем, Куби Castles, Creativerse, let's go! Clicker Heroes, много гадна игра. Значи, не можах да споря, познайте защото ръката ми болеше. Това трябва да справим с бутона като машина. Ето, мен ми даде постижение. 25 клика за секунда. Просто представете колко бързо съм кликал. Можем Бела Халва, Бала, да. Bonus Speedy Battles, Block and Load, Black Light Retribution. Да, общо това са игрите. Ако също така някаква игричка можете да кажете, ефтиничка, да не е да кажем $10. 10 евро е най-много. Lawface не е сигурна, но може и на нея. И тази игра не много хора я знаете, че бих я играл това. Аз съм играл, но казвам, че е много яка. Креативен, с който я знае и така нататък. Ще видите като искате поделичка. И това беше добрата новина, за да кажа, че има добра новина. Сега нека ви кажа лошата. Като почнем училище, тогава сигурно няма да мога да снимам почти никакви клипове. Събота и неделя само тогава ще мога. Но това ще бъдат само първата и втората седмица, ако има нещо, ще съобща. Който види първи това клипче, не знам. Той ще знае първи. Така че хора, айде чао, да не харесал клипа. И също, който знае, може да ми помогне с тия неща. С Sony Vegas Pro 12. Който може да ми помогне, моля да си даде скайп. Да, просто да си даде скайп. Да го питам така. Който разбира от банери също, ако може. И да, след ще съм благодарен, ще снимам с тях, ще ми правя реклама и всякакви неща. Така че, тази играта Hero винаги съм я виждал, обаче никога не съм я гледал. Това да. Я, просто дайте. Я, да видим клипчо. Да, че ние сме първи червеното човече. И? Това ме изглежда як. Да, може да се взема ако иска. Значи общо взето и Hero. Да. Edition. Няма да има.
можете и това, ако искате. Лично да купува. Информация за пакета. Collector Edition. Дайте да видим какво е. Окей, това е нещо. Да. Но ако искате, ако ще купувам играта, ще я купа с Collector Edition, както вие искате, просто наистина. Напишете как искате с Collector Edition или просто Hero. Да. Който иска да ме яде на Steam да играем който иска да играем CS, виж. Който иска да играем CS и GTA 5, всяко такива игри, да са смисъл много скъпички. Uzi Daddy също може да играем с някой. Да, след което иска да играем заедно, може да игра с мене, само той се напише Skype ще отдолу. И сигурно хора ще правя такова. Ще правя giveaway-те, не сега. И да, хора, свето. Това ще бъде този клип. Да не харесам. Оставете един лайк и това ще бъде. Чао!